Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама? Днешното видео е неделно. Както ви казах, извиняваме се за предната седмица. Просто така се стекоха обстоятелствата. Говорим малко по-тихо, защото току-що приспахме Коко, но имаме ангажимент към вас и то е да ви кажем как прекарахме тази страхотна слънчева софийска неделя. Не знам дали сте наясно, но последната седмица, която беше от 6 до 11, се проведе трето или четвърто издание, ще ви излъжа, на Алея на книгата в София. Беше разположена на булевард Витоша, пешеходната част, беше много готино, едни страхотни бели шатри. Сега, в принцип, тук е пред нас да се включа, защото Райс едва днес дойде в София и едва днес успяхме да посетим заедно панаира. Прощайте, алеята, но тъй като аз работя така сравнително близо и няколко пъти минах. Както знаете, ако сте от София, миналата седмица времето беше отвратително, но наистина Ева им права на абсолютно всички участници, защото всички бяха там, покрили с таймони книгите, много готови да отговарят на въпроси и въобще да предлагат страхотни заглави. Така че Ева. Ние бяхме малко по-скромни тази седмица, но пък за сметка на това, така топузите, които най-вече Алекс взе, са така заслужени. Да, на тази алея избухнах повече. Мен ме нямаше, както ви казах, аз кормувах, листовах и така нататък. И мисля, че няма нужда да говорим повече. Просто ще пристъпим към това да ви покажем с какви страхотни заглавия се заимахме тази седмица, благодарение на страхотната инициатива на име Алея на книгата София. И да, мисля, че е редно аз да почна като човек, посетил най-много пъти алеята тази година, от семейството говоря. Започвам с нещата, които си взех от издателство Колибри. Те, както обикновено, имаха супер готината промоция. Една книга 3 лева, две книги за 5 лева. За мен големия стрес беше, когато видях ето тези два топуза. Искам да си ги допра до бузите. Топузите. Да, благодаря. Тези два топуза, не знам дали ги виждате, са на скромната цена от 5 лева. Двата заедно. По принцип тук може много да си говорим за цената на книгите и така нататък, но това ще е предмет на друго видео. Иначе искам да благодаря адски много на издателството Колибри, че са ги направили така толкова достъпни, чак престъпно достъпни. Но отдавна искам да видя тази поредица и когато видях двете заедно, просто не издържах и казах искам. И така, става въпрос, все пак да кажа за кои книги става въпрос за Героите умират и Острията на Тишал, книга първа и втора от поредицата за Отвъдие. Общо взето нещо, което наскоро открих, че много ми харесва, а именно sci-fi, който прерасва в средновековно фентази. Доста интересно, доста забавно и така доста поглъщаща история, поне от Любче. Тук си ти, това, което Любчето ми е казал от Books and Stuff. Така че чакайте ревю, не знам кога ще стигна, защото има доста неща за четене, но определено мисля, че е яко. Това мога да ви кажа аз за тази си покупка. Тъй като беше 5 лева. Тъй като виждате, няма да режем ключото, това е тип влог. Мисля, че по този начин се правят, не съм много запозната. Просто, повярвайте ми, 10 часа и уморени сме и нямаме време за едитване на видеото, така че простете тъмните кръгове под очите и несвързаното ни изразяване, бръщолевене. Да го правим за вас, защото ни е готино. Аз ще продължа с едно издание, което си взех от Artline тази година. Много се извинявам. Скълдъгари Плезант, това е Апокалипсата ме хвана. Не съм прочела всички книги на Скълдъгари. Да, Апокалипсата ме хвана. В смисъл, ако четеш Скълдъгари, ще схванеш защо се казва така. Това е сбор разкази, които могат да бъдат прочетени без да сте чели 9 книги за Скълдъгари, но сега според мен е готино да сте подхванали поне поредицата, за да знаете аджаба кой е Скълдъгари, коя е Танит, примерно, и така нататък, коя е Валкирия. Не съм ги чела, ще си ги оставя за свободното време, когато изобщо имам такова. Много се радвам, че Artline са го издали, защото аз много харесвам Скълдъгари, стигнала съм до 5-та книга и се надявам скоро да мога да ви направя едно ревю на цялата поредица. Те ми тук сигурно ще ме убият, защото тя е страшен фен на Скълдъгари, но просто аз нямам време да ги чета, въпреки че са наистина страхотни книжки. Това е просто сбор разкази,
които могат да се четат отделно и повярвайте ми, сигурна съм, че ще си заслужават. И който просто трябваше да добавим към колекцията, защото... Да. Това просто е колекция. Наистина. Вече отива по-нататък, в смисъл. Значи, вижте какво, искам само да ви кажа нещо срамно, да си показвам пръстите, защото един ми пръст на тигрови шарки и няма да коментирам. Така в свободен превод означава никога не се доверяйте на чужда маникюристка, защото... Като моята е отпуск, какво да правиш? Не ми гледайте ръцете, моля ви. Както е стария лав, няма обичаме селски пръчки на леопарда, виж тампи. Тази селска пръчка ти е жена. Ма ти не си. Мисъл. Много харесвам новият ти маникюр. Да, както и да е. Не мигай. Без резки движения. Както и да е. Та, все пак. Второто нещо, което си купих от щанда на Колибри, е нещо, което отдавна искам да си купя и то защото четох първата и втората книга от поредицата. Става въпрос, разбира се, в Служба на злото на Робърт Галбрейт. За така, снимаме на селфи Не. Това е нещо, което Сашо не знае. Просто на нашия екран излиза огледален образ, но селфи камерата помага и вие четете както трябва. Така. Дата за незапознатите, баткови Робърт Галбрейт всъщност е какави Джей Кей Роулинг, която мистериозно така реши да да е достатъчно уверена, че все още е била като писател. Излезе с този култов псевдоним, Чичко Галбрейт като изплюва първия роман и така нещата не потръгнаха съвсем. Мистериозно се разбра кой е всъщност истински автор и тръгнаха нещата да се продават като топъл хляб. Сега чел съм първата и втората книга, нямам ги вкъщи, дадоха ми ги за четене и останах много приятно изненадан. Първата беше една солидна основа, наистина беше нещо, което не съм очаквал от Ролинг. Втората надгради. Третата, която е също 500 страници са примерно, но е така богато описателна, интересна, почти съм я свършил, така че не знам дали ще ви направя ревю на нея, защото не съм правил на първите две, но определено имам какво да кажа тук, защото не беше това, което очаквам. Тълкувайте го както да кажем, че е трилър. Класическа детективска история, нали, срещаме се за пореден път с господин Корморан Страйк, детектива с най-извратено име след Еркюл Пуаро за мен, както и неговата асистентка червеношик, Робин. Така тук навлизаме малко повече в личният им живот, разбираме доста повече неща за тях и историята за мен е доста по-кървава от обикновено, което за мен лично е приятно, но другото в ревюто. Така. Аз завършвам с една книжка, която не си я взех, защото Йо от Емас беше толкова страхотна да ми я даде. И сега ще кажеш само хубави неща за книгата, нали, защото си да. Да, извинете, няма да говоря нищо лошо за книгата, защото ми е подарена. Майтапа на страна, разбира се, както знаете, винаги казваме, когато някоя книга ни е дадена. Уважаваме издателствата и това е нашият начин да благодарим. Ако трябва 5 пъти ще уважаваме и вас и се стараем винаги да ви казваме тези неща, така че... Това е важно за нас, така че ние го казваме, защото трябва. Без повече приказки. Стига с тия лирични отклонения. Лазурна, ето така, да се вижда хубаво, надявам се. Лазурна, това е трета книга на авторката Кристин Кашор. Поредицата, честно казано, Даровита и огнена. Поредицата няма някакво по-типично име. Мисля, но не съм сигурна, боже, дори съм забравила какви ревюта съм правила. Мисля, че направих ревю на първата книга, на Лазурна, на Даровита. Глупости, това е Лазурна, хора, в 10:30, умирам. На Даровита направих огнена, започнах да я чета. Това е трилогия, която има общо, образите един с друг имат общо, но могат книгите да се четат отделно. Говорим за една алтернативна реалност, един алтернативен свят, в който хората имат дарби. Всеки човек има различна дарба и смело мога да кажа, че това е една от най-приятните изненади, които някога са ми поднасени под формата на книга. Ако съм направила ревю на първата книга, ще ви оставя линк отдолу. Ако не съм, ще направя. Съжалявам, не помня. Но тук разглеждаме историята на Битърблу, която реално името е преведено като Лазурна. Вътре в книгата, между другото, като направя ревю, ще видите, има много карти, има много ключове, има много подсказки. Да, доста красива. Да, всъщност ние с Битърблу се запознахме още в първата книга. Тя там мисля, че беше 12 или 13 годишна. Тук вече тя е доста по-голяма и живота й е поел така една посока. Така че мисля, че с най-голямо удоволствие от тези трите ще ги чета, защото вече ще съм навлязла в света и няма да ми се налага да се запознавам наново с нея. Битърблу е страхотен човек и
Определено ще си чета книгата с удоволствие. Благодаря още веднъж, Йо, и честито, защото Да, трябва честито. да кажем честито. Ти си знаеш то, по 2. Да. Само секунда, я върни книгата само за момента и тъй 10:30, нали, вече му избива на 10-минутно клипче. конвенционални, 10-минутни клипчета. Така не ви ли изглеждаме малко като прословутата картина американска готика или като нещо, което ни е изникнало зад гърба и всеки момент ще ни ска? Просто казвам, така Битър Блу ни гледаш доста така. Продължаваме нататък. Защото съм ти извадила другите корици. Те другите са яките. Тази е яка, но Битър Блу е малко по-особено. крипи. Добрия смисъл крипи. Въпрос на мнение. Така, тъй като все пак, нали, както видяхте, минахме и през станда на Artline и не можахме. Аз това нещо съм го харесал, тази тухла, да. Аз трябва да се поместя. Да, помести се, move over. Тази тухла съм е харесал от заман време и след невероятните препоръки на Силвето, българът и Силве, просто не издържах. Още повече, че видях, че почти е свършил тиража, т.е. трудничко я намерих по разни онлайн магазини, издания и така нататък. Става въпрос за първа книга от трилогията 20 век на Кен Фолет, Крахът на титаните. Значи да обясня за какво иде реч. Това е една трилогия, проследяваща събитията основните на 20 век, а именно Първата световна война, Втората световна война и Студената война. Чутовен исторически епос, който така разглежда тези исторически основни световни периоди през погледа на няколко семейства от основните забъркани в конфликтите страни. И много горещо ми я препоръчах книгата. Много време се чудих дали да я почвам, защото все пак е нещо типа на 1000 страници. Едната книга. Книга първа. Книга първа, да, книгите са 3, но за Кен Фолет съм чувал само най-хубави работи и за тази трилогия също, така че мисля съвсем скоро да скоча с двата крака в това красиво нещо, което между другото е и с твърди корици. Artline, когато правят наистина не си плюват и е много красиво, много ми харесва. Искате ли да ви съблека да я видите? Аз съм ви събличал, чакайте сега ще я събличам. През това време аз мога да правя танц на мъжеството на късмета. Обикновено е смисъл, няма нещо. Пак е готина. Трябва да призная, че корицата така има усещането като все едно е кожена, не знам защо. Така леко. Напомня на издателство Отечество 80-те години, когато те правеха качествените книги. Мисля, че е доста секси така. Да, добре, хайде да. Спираме с книжното. Алекс много си чакаше тази книга, определено си я купи с страшно желание. И всъщност, докато Алекс си облича на ново книгата, това беше нашият букхол мини за алеята на книгата, което, да ви кажем, може би ще отпадне от букхола ни за септември. Не знаем, ще видим как ще бъде, но това са книжките, които ние си купихме. Надяваме се, не знам, вие ако сте ги чели, кажете мнение, да, кажете мнение, без спойлери. No spoilers, да. Хаштаг no spoilers. 10:30 не мога. 10:30, аз не мога, но ни е много Глупости, яко. 11 без 15. Опа. Като цяло, да, много ни е забавно да снимаме за вас, но, както каза Райса, 11 без 15 и Клипчето стана 14 минути. Клипчето стана 14 минути и няма да го едитваме, така че подгответе се 14 минути братвежи. Това ще ме остави в началото. Anyway. 11 без 15. Добре. Независимо от часа, аз съм Алекс. Аз съм Райс. Благодарим ви още веднъж, че бяхте с нашия BookTube канал Четат ли двама и ви пожелаваме приятно четене. Аз и моят лак ви желаем една прекрасна, лека, неделна вечер. Чао, чао! Чао!